Игра. Спортист. Победа. Медал. Шампион. Тото. Печалба. Слава. Всички тези думи олицетворяват спорт Тото. Затова български спортен тотализатор създаде новата моментна игра Шампионска кръстословица. Три отделни кръстословици, допълнителни бонус думи, както и специална зона Бързи пари ви дават шанс за шампионски печалби. 15 вълшебни думи могат да ви донесат печалба от 500 000 лева. Общо над 15 милиона и 200 хиляди лева са печалбите скрити зад думи. Включете се в шампионата по кръстословици, защото всеки трети талон печели. Шампионска кръстословица. Печалби за шампиони. В кръстословици за милиони.